Здравейте, фенове на Brutal Chickens, аз съм Митко и аз ще направя първият епизод от поредицата Redstone туториал. Така, днес ще покажа две прости TNT стрелачки, едната за хора, а другата за TNT и хора, естествено. И така, за стрелачката за хора ще ви трябва кофа с вода, TNT, Redstone и лива. Така, правите една дупка, ето тук, и слагате вода. Така. След това цялата дупка е така. Ограждате и слагате така TNT. След това цялата тази дупка я ограждате в Redstone. Опа! Фокусът ми падна много жестоко. Така. Тук само да слагате още опа. Тук дето факта пускате ръчката. Слизате долу. Издействате ръчката. И гледате само хвоста. И ето вече те въбута. И това да знаете само става само на креатив мод. Защото на съвременен мод ще умрете. Няма начин. Така. За втората системка ще ви трябва, не ви трябва ливър, а ще ви трябва бутон. И стол и Redstone. Така. Взимате столна и така. Слагате на 8 копчета. 1, 2, колко станаха? 6, 7, 8. Така. Опа. Там не. Той стана същото. Правите. Тук го изкопавате. Така. И тук слагате още едно. И тук. Забравих какво ни трябва още. След малко ще го направя. Ще ви покажа какво. Това тук го, значи така, това тук, лявата страна, без последното купче, го правите в Redstone. Без последното. Ето. А тук слагате само до тук. След това взимате репитерите. Слагате 3 репитера. След това продължавате с Redstone до тук догоре. Така. Тук обаче ще се наложи да настроите репитерите. Първото на 1, след това на 2, това накрая на 3. Така, защо ги настроим? Настроим ги, защото като цъкнем тук бутончето, така, това се задейства веднага. И тук веднага ще пусне, чакайте, аз ще го направя, защото може да не схванете. И това може да го знаете, но тази подробности, който не го знаете. Така се това тук, да. Ето какво ни трябва още един стон слаг. И просто някакъв слаг. Слагате един слаг ето тук и тук. Така. Тук слагате TNT. Да, тук трябва да има още един стон слаг. Така. И тук отгоре слагате още една TNT. Така. Защо ги настроихме те? Защото като натиснем бутона, веднага ще се задействат тези TNT-та и те ще паднат долу в водата и ако гръмнат, нищо няма да се случи. Но това като го задейства веднага, то не пада във водата, остава тук отгоре и ще гръмне цялата платформа. Затова то трябва да се задейства малко по-късно. След като тези TNT-та гръмнат, ще го изтера във въздуха, докато то вече е заредено. Сега ще ви демонстрирам даже. Ето. Това зарежда по-късно. Сега, това гърми, а това гърми малко след това. Всеки път го изстрелва на различна далечина, сега го изстрелва много близо. Ето, зареждате го отново, пускате го. Ето, сега го стреля по-надалече. И така, надявам се да ви бях полезен. Аз бях Митко и довиждане от Brutal Chickens.